Моя ли е? Да ми звъннат най-накрая. Ало? Софийска вода, си бутало? Скъпи колеги, току-що ми казаха, че вече е време да пуснем едно видео с нашата прекрасна колежка Ани, която ще ни заведе на много интересно място. Значи аз като бях чула за това и попитах какво е това. Театър на сетивата, скъпи зрители. Ами ето сега ще разберем точно какво е театър на сетивата. Изключително интересно нещо. Здравейте, колеги! Видяхте едни много любопитни кадри. Какви са те и защо започваме така необичайно нашето включване, ще разберете след малко. Приятно ми е да ви представя Златина Толева и Михаил Димов. Те са създатели на театър на сетивата и има любопитни, интересни неща около тях. Фестивал, който организират, много любопитен, ще ни разкажете с това. Здравейте! Какви кадри видяхме току-що? Изключително вълнуващи. Какво се случва? Здравейте на зрителите! Трябва да ви разкажем за кой е Асенора Самант. Едното от съществата, което видяхте, се казва така. Той се появява под формата на еднорог, но е същество от друго измерение, измерение с по-висока вибрация. Той е от расата на... Асенора Самант е от расата на асаватаните, които още биват наричани асаграфи. Това са същества, които се появяват точно когато една цивилизация предстои да премине в по-висока октава на еволюцията си. Те се появяват, за да съдействат в този преход. Асаватаните са учени артисти, които чрез нови форми на изкуство, наука и живот, смесени в едно, разширяват представата за мислимо и представимо и оттам представата за това, кое е възможно. Така че видяхте едно такова същество. Те ни се представят на нас във формата на специално Асенора Самант на еднорог или на бяла фигура, но когато няма нужда, става просто виолетова светлина. Каква е връзката му с театъра на сетивата на Асенора Самант? Асенора Самант идва като герой в градските утопии, които ние внедряваме в така наречената реалност и в ежедневието, за да внасят доза поезия, сюрреализъм и също така да помагат на хората малко да си разширят въображението и да се отворят да мечтаят отново. Това е така въвличащо публиката изкуство, ако мога да кажа. Нали така? Разкажете ни малко за него, за театър на сетивата и за фестивала. Фестивалът се казва Неонавтика, Global Vision фестивал, който отбелязва 20 годишнината на нашето сдружение Global Vision Circle. И това е фестивал, в който са включени различни артистични форми, които въвличат публиката в активно творческо взаимодействие. Това са сетивни представления, сетивни градски пътувания с различна продължителност от 2 до 24 часа, амбиент концерти с експериментална музика и визия, партита с музика от цял свят, сетивни вечери с затворени очи и така доста богата програма, която може да прочетете и да се запознаете на сайта на Театър на сетивата в София. А кое е новото, различното на това изкуство, с което се различава от вече така познатите форми на изкуство? Новото е, че традиционните изкуствата, както ги познаваме, работят основно с едно или две сетива
и се случват на места, които са предварително определени за това. В галерии, в концертни зали, изложбени зали. Докато това изкуство, въвличащо публиката в себе си, театъра на сетивата и производните от него, могат да се случат буквално навсякъде. Всяко пространство може да бъде сцена за действието на театъра на сетивата, който включва и използва всичките 5 сетива. С това той приближава изкуството до живота толкова близо, че те вече не могат да бъдат отделени и изкуството може да се превърне в живот и живота да се превърне в изкуство. А какви нови форми по-конкретно представя фестивала Неонавтика? Тези сетивни градски пътувания, за които преди малко споменах, това са преживявания в градска среда на открито, които се случват отвъд думите и също през част от времето отвъд зрението, което всъщност помага на хората да преживеят града по напълно нов начин, да усетят неговите аромати, неговата музика и също така да се обърнат навътре към собствените си преживявания и вътрешен свят. Също така сетивните ни представления на театъра на сетивата Металично и Бял лист. Те пък са вече в такива закрити, контролирани пространства и изграждат напълно нов свят, в който публиката става главен герой. В началото започнахме с кадрите, които така бяха изключително любопитни и освен на Санора Саман видяхме друго същество, човекоподобно маймуна. Кое е то, Михаил? Това е градския йети. Градския йети е магично животно, което се подвизава от няколко години в София и всъщност доста хора са го забелязвали тук и там. Има общност от хора, които го следят и се опитват да го така заловят. В същото време има и общност от хора, които го укриват и му дават убежище. То заедно с Санора Саман и още магични вълшебни същества съдействат заедно с театъра на сетивата за осъществяване на тези идеи за разширяване на мислимото и представимото, за които говорихме и за понеже се намираме на прага на един наистина нов свят. Един свят, в който много повече неща, които в миналото са били невъзможни, вече са възможни. На прага на този свят едно от най-важните неща, които е необходимо да осъществим, това е да мечтаем, защото в един свят, в който всичко е възможно, мечтите са най-ценният капитал. Това ли са посланията, които искате така да оставите? Нека всички мечтаят до предела на възможностите си и след това могат да се свържат с нас. Ние можем да им помогнем да минат отвъд това. Страхотно, благодаря ви много. Още веднъж да кажем за фестивала, до кога продължава той, за спектаклите, които ви предстоят. Фестивалът продължава до 28 юни. На 26 и на 27 е Бял лист. Това са две различни сетивни представления и двете се осъществяват в културния дом на Красно село. Много ви благодаря за любопитния разговор и надявам се, че и на зрителите ще им бъде така интересно да посетят спектаклите. Наистина е вълнуващо. Това беше от нас. Ами беше много интересно, смятам, колеги. Хареса ми. Мечтите са най-ценният капитал. Хубаво звучи. Прекрасно. И все пак да мечтаем до предела на своите възможности и когато стигнем до там, да продължим. Да се обадим. Аз мисля, че трябва да мечтаем една идея над предела на нашите възможности, за да може да се развиваме. Ма кой ни е казал къде е предела на мечтите ни? Няма такъв. Майките ни казват какво можем и какво не можем.